Здравейте, аз съм Мартин и ще ви науча да правите трикове с йо-йо. Това е много забавно. Например, за да се развлекавате през времето, да спечелите дамата на сърцето си или въобще да ви е кеф. Това е много приятно и аз лично го правя от няколко месеца, което не ме прави мастер, но все пак препоръчвам ви. Така, първо основните неща за йо-йота, които трябва да знаете. Задължително ще ви трябва не обикновено йо-йо, например, имал съм такива, които, знаете ги, пускате ги, веднага се връщат в ръката ви. Те са били през 90-те, старейшни. Всъщност ви трябва професионални хубави йо-йота. Ето, например, това са две такива. Как се слага на ръката е първото нещо, което трябва да знаете. Всяко йо-йо си има ухо най-отгоре, но не може директно да сложите ухото на пръста си, защото така йо-йото ще ви стиска и няма да ви е удобно. Освен това, не всяко ухо е с еднакъв размер и някои с по-дебели пръсти не могат да си го сложат. Ето как се слага. Както е ухото, обръщате го наопаки и трябва да ви се получи това. От тази позиция издръпвате това въже и се получава един специален възел ухо, който може да се оголемява и дори за най-големия пръст. И после пъхате най-често на средния си пръст тук или тук, но аз предпочитам тук. И затягате. Така йо-йот няма да ви стиска и всеки път, когато йо-йот тръгне да бяга, все повече ще ви се стяга и практически като автосистема. Как се мята? Ето така. Както знаете, при слипър, възможно най-силно. И йо-йото се завършва. Ако го метнете така, нищо няма да направите, йо-йото ще се завърти слабо и няма да може да се байне и така нататък. Та мятането винаги е и задължително е така. Ето, видяхте ли това? Това е случай, че йо-йото се е оплело в лагера. Затова аз много мразя точно тази случка. Да. Нещо друго за йо-йото, което трябва да знаете. Какво всъщност представляват те? Вие не си мислете, че това е просто форма, на която е закачено въже. Да разгубим едно такова. Да махнем въженцето. И така. Йо-йото представлява две напълно еднакви половинки, от които едната, в случая говорим за йо-йо джам, на които лагера не се маха, притежава завъртулка за другата половинка и лагер, който се върти и трябва да е смазан. Ако не е смазан, ще ви се наложи да го смазвате. Ще го разберете, ако, например, йо-йото, като го пусне, веднага ви се връща в ръката или ако се върти мързеливо. Затова препоръчвам ви често да го смазвате. Йо-йо България е далече, така че да не ви се налага да го смазвате. Как да се измъкнем от тази позиция? Закрепаме ги едно към друго и започваме да навиваме дупката на това в завъртулчето на другото. Навиваме и хубаво стягаме, не го оставите недостегнато. Има случаи, в които йо-йота може да се закрепят на страни и на криво. В такива случаи го разгубете и го прикрепете отново с по-добра регулация. Какво е въженцето? То представлява две оплетени въженца, завити в един край с възъл, а другия край с чохълче. То често образува спагети. В случая аз нямам, но спагети са да ви се навие ето така или такива възли да прави. Те се оправят по много начини, които ще видите в следващите клипове, но най-простият е такъв. Просто изпълвате. Ако в долната част на въженцето ви се появяват ето такива завивания, т.е. долу започна да се върти, ще го видите, малко ви сложи да го разберете, значи имате спагети. Така. Как да го сложите на йо-йото обратно? Може директно да го завиете, обаче когато пуснете йо-йото, то ще се изхлузи. Така. Това ухо отгоре, започвате леко да го развивате, докато не се получи маничка дупка, в която да вкарате показалеца си. Започвате да въртите, докато не се получи по-голяма дупка и вкарвате средния пръст. Продължавате и вкарвате следващ пръст и следващ, докато накрая не се получи достатъчно голямо ухо. Отново го слагате на йо-йото и го завъртате в посоката, в която въжето да се оплете. Отново го изправите, защото има спагети. Как се навива? Тъй като лагера вътре се върти, не можете директно да го навиете, защото няма да се получи. Трябва, както навивате, изведнъж да подадете пръста си, за да започнете да го навивате, иначе не се получава. И в един момент пускате въженцето и готово. И йо-йото е вече навито. Така, какво всъщност представлява страничната част на йо-йото? Това йо-йо, тук няма капачка, но виждате, че следите. Явно е имало. Аз съм я махнал. Намрочно съм го направил да е синьо-зелено, защото е по-класическо, по-красиво, да са малко се наопаки. Така. Капачката тук е махната. Тук има капачка. На някои места, когато се махне капачката, има малки дупчици за стак система или стакове. Какво са стаковете? Виждате ли това йо-йо? Той има стакове. Няма капачки, а стакове.